Няма значение. Аз съм Мики, това е Тодор, моето хаштаг гадже и... Гаджи. Добре, гаджи. Къде сме? Къде сме? Ей тук. Ей тук? Ей тук, ей тъй, ще закусваме с синьо мляко. Аз мисля си няма розово. Защо? Защото съм алфа мъжкар. Единически ти... мъжкар не се притеснява от сексуалността си. Да. Защо розовото мляко е обвързано с сексуалност? Той е обвързано с нежната си страна. Да. Да. Моя вътрешен джендър. Де да политизираш така. Не политкоректно беше това изказване. Но това е място, където Мишо, т.е. Мики, мисли, че ще е най-подходяща закуска за нея. Хем ще е сладко, хем ще е детско, хем ще е синьо. И розово за него. Да. Добре. Това е еднорога. Да. Защото не знаете, че и доставката ни с еднорози и трябва да има място за паркиране. Може да се смести до 5 вида закуски, до 5 вида добавки и цената ви се увеличава с 1 лев за купичка. Млякото ви е включено към цената. Можеш да смесиш една закуска с една добавка. А можеш да се смесиш и до 5 вида закуски, и до 5 вида добавки. Идеята е страхотна. Добре, виж сега, една закуска. Сега много се забавлявам. Млякото ми е включено към цената. Може да направиш най-хубавата комбинация и изкусваш едно, ще прецакаш, ако не избереш най-хубавата. И колкото не са виждали толкова закуски, нали, различни, става малко. И после, като ви кажем и добавките, имаме над 70 добавки. Затова се смея с нея, защото едната да ви смести един букан и почва едно тъксене на рифмон, тъксичко. Да, ама то, нали, в крайна сметка на нас целта беше да бъде едно добро място, където хората наистина да имат, да има отношение, да има така любов, доброта и тия всичките неща. Иска ми се, като горда варненка, всеки път да ви показвам по нещо, което може би подминавате в ежедневието си и да ви запознавам с по един интересен факт. Затова нека да започнем с най-голямото нещо във Варна. Росени, виж, това е спирка. Нали? Хубава е спирката. Екари, кошове. Кръчмата, екари, хората така работят градивно. Екари, виж, плочките и всичкото вижте. Като за начало, знаете ли, че всъщност името на катедралата е Успокоение Богородично? Успокоение. Как можах да кажа такова нещо? Не го знае. Това и аз не го знаех. Между другото, Успокоение... Чувал съм накратко и викат Валериана, ама
Не знаех. Успение Богородично. Наистина не знаех. Преди си мислех, че е нещо сорта на свети седмочисленици. Но да. Всъщност името на катедралата във Варна. Те седмочисленици спокойни ли са? Или... Искаш ли да ти стане неспокойно набързо? Питам, за да водя документално предаване. Тъде. Катедралата тази година става на 133 години, изключително стара. И предполагам, че досещате, че е втората по големина, вторият храм по големина в България, след Невски, катедралата в София. Но всъщност, преди време е била дори първият, най-големият. Първият, но всъщност, успокоението Богородица... Психически тормоз. Най-големият храм в България за много кратък период, преди пълното изграждане на катедралата в София. Как се казва? Неуспокоение Невски. Ага. Си, защо ми са пожираваш? Подрежда, бе, да го разрежа на няколко парчета. Ако се притесняваш, че не можеш да справиш, че си пе на ръке. Не, нямам терен. Ти сериозно го прие. Ешкотики. Не, не искам на мач, благодаря. 20 минути на тича. Кой ще играе? Черно море и Лудогорец. Ще викаме за Черно море. Да, много ясно. Черно море, много е добре. Или по-точно, ние сме зелената агитка. Побъркани пияни фенове, зелено знаме ще се вее. Ще пеем ни за Черното море, когато хванахме плебея и правихме с него кво ли не. Тъй беше да така текста. Ви разкрием тайната как да не си чупите яйцата докато ги варите, която аз узнах преди 10 минути. Сега за първата история. Сега тук трябва да се чупят. А, още не знаем дали няма да се чупят, или? Няма да се чупят, няма. Мима, демек майка ми, Мима да ги сложи с картона да се варят. Отряза го в кръгла форма. Колкото се събира в огромната тенджера, те са две с яйца. Не знаем защо, ние сме трима души семейство и правим две тенджери с яйца. Що бъде толкова много, бе? Ще задавиш! И тук е тезгяха. Тук ще правим вече. А, искаш да кажеш, че прибързах се за снимането на тайната. Не, не си, наблюдавам ги. Тук още седим две баем, колко да видим на края какви ще. Значи, ще... Опа! Ще ви уведомим в последствие дали да, работи. Да, още това е идеята, пък какво ще се случва, не мога да кажа. Дори да се напукали, пак ще има яйца, украсени. Няма да яйца. Да, ние ще ги украсим. Ние без това като ги украсим, реално те няма става да се чукаме с тях, защото ще ги направим целите в панели. Той ще го спукал, бе. Но то работи. Дали, пилото работи. Аз мисля, че трябва да го пръвнем. Ай, си отдох се.
искам като финал на влога да направя едно заключение, един епилог, пуанта на тази полемика, която всъщност е контентът в моят канал. Целта на влоговете като цяло естествено е да хвърлите един реален поглед на ежедневието ми, но специално от Варна влагам много голямо желание в записването на влоговете, защото всъщност искам да ви покажа една моя любов. Защото Варна наистина е действително любимото ми място. Аз с огромно желание се връщам тук просто всеки път. Откакто съм заминала, макар да заминах да уча в чужбина, с много голямо желание, се връщам тук и разтапям се от кеф. Това е защото Варна винаги е била място, където не просто съм отраснала, но са се случили толкова много събития. Съм преживяла супер пъстри емоции, естествено палитра от емоции. Разбирайте, драмите на един тинейджер, които са били от всякакъв мащаб, до свидни спомени, тук вече звучи като някоя лелка на крехка възраст, до свидни спомени, които, към които често се връщам така в една приятна тъжна романтика от време на време. И искам да ви предавам тези чувства мои чрез влоговете си и да надигнете през моя поглед към този град. Затова и всъщност може би реших да ви отведа в едно такова нестандартно и пъстро цветно място, като е и тука. Затова и реших да ви покажа катедралата, примерно, и да ви споделя нещо интересно за нея, защото искам не само да покажа на вас, но и на себе си да напомням да обръщаме внимание на малките неща, които правят цялата картина и ни напомнят да обичаме това, което е около нас. А катедралата и въобще такива забележителности, които са покрай нас, са всъщност типичното огромни неща, които имаме склонността да ги пропускаме, които правят нашия град. Макар че има адски много други неща, които бих ви показала също във Варна, но ги оставям за следващия път, които смятам, че биха ви, ако живеете тук, помогнали отново да се влюбите в града, а пък ако не живеете тук, биха може би ви вдъхновили да дойдете и да видите нашата малка морска столица. А пък за и тук, тъй като ми се искаше да кажа няколко думи, понеже динамиката на влога, на fast motion не позволява всъщност да кажеш впечатленията си, пък и все пак те се случват вече след като се е минало преживяването и се отложили мислите. Чисто технически всъщност да ви кажа, че мястото се намира на центъра в една от уличките срещу Люшев. Макар че казаха, че мислят да го сменят, тъй като действително вътре е тясно, но все пак колкото по-тясно, толкова по-бясно. Купичките са зърна закуска, които те са кръстили коктейли между другото. Освен че имат супер епични имена, като примерно боса на кокоса, което нали вече е готов коктейл, а има и не знам брат ти си знаеш, което всъщност е сам да си го сгубиш, което ние направихме, нали? А пък от добавките имаше толкова много неща, че наистина започваш да се чудиш как да си сгубиш купата, за да не се прецакаш, понеже все пак искаш да си направиш най-якия коктейл в крайна сметка, нали? Примерно имаше филирани бадеми, фъстъци, орехи, шоколадови пръчици, шоколадови стърготини, розови топчета с малина, сребърни топчета, златни топчета, ягоди жилибони, праскови жилибони, мечета, кокосови стърготини, млякото, розово, синьо, оранжево, жълто, въобще каквото душа ти сака и в каквото настроение си за деня. И пък за класиците имаше и кафе, ако не сте в настроение за синьо мляко, макар че не знам кой не би бил в настроение за синьо мляко. И най-вълнуващото нещо от всичко, освен колко бяха свежи, мили, welcoming като цяло, собствениците, с които се запознахме, между другото ми беше, ако гледате този влог, огромно удоволствие. Та, най-интересното нещо за ей тука, ей тъй, е, че те всъщност имат собствена мандра с еднорози, откъдето идва реално цветното мляко, ако сте се чудили, оттам е. Макар че, и не съобрази да ги питам тогава, според мен синьото мляко би трябвало да идва от морето някакси. Няма лойка да идва от еднорог. Разбирате ли? Това е единствения ми проблем. Оставям ви с тези размишления. За сега. Всъщност ви оставям, както се опитвам да правя като практика в тези влогове, е с един цитат на деня. И в случая този е, мисля, че съм го избрала много подходящо. Ако ме попитате какво правя на този свят, аз артиста ще ви отговоря: тук съм, за да бъда забелязан. Оставям ви с това послание към вас и разбира се един прекрасен еднорожки, цветен, следобед, утро, среднощ или когато е времето, когато гледате това видео и благодаря, че гледахте. А и ако сте се чудили, да, синьото мляко отсвети устата ми и да, това е бонус.